Хора, извинявайте, обаче да знаете, че тия панталонки не са мои. Просто една приятелка си ги забрави вкъщи. Просто заключена е гардеробната и ключа е в асистентката ми Весито. Затова малко са смисъл. Такива са пише отдаде мяо. Ама не дейте да ми се смеете там. Не са мои. Не са мои, да знаете. Просто си ги забравя едно гадже вкъщи. Ох, не мога. А салама и салама ли си забравила тя или? Не, хора, но нямам салам, но имам ето това е за косата ми. Вой помисли, че е вибратор, ненормалник. Не бе, това е на бедхед, на тижи за косата ми, за кадриците, извинявайте, само това имам тук под ръка. Става ли? Махни тази топка отпред, ще си помислят, TikTok ще го вземе за вибратор. За дилдо ще го вземе. Чакайте сега, така ли да направя, как? Ей! Това не мога да го лапна, много е голямо, бе, човек. Мене иска краста, аз как краста и сте е такава.